На 81 години съм. Живея сама в едно малко, изолирано селце. Всяка сутрин ставам рано, паля фурната на дърва, започвам да меся и да правя хляб. Нямам помощници, нито модерни машини. Но продължавам, защото все още има хора, които зависят от мен. Пекарят не е минавал от тук от много години. Ако аз не направя хляба, моят 90-годишен съсед ще остане без храна. Понякога ме болят ръцете, но въпреки това благодаря на Бог, защото все още мога да дам малко от себе си на другите. Ако е възможно, моля те, остави дума на благодарност. Това вече стопля сърцето ми. Ако уважаваш тези, които дават всичко за другите, сподели тази история.